Удобно нещо, тогава, когато всъщност работиме на доста голямо разстояние от машината и няма как непрекъснато да отиваме до нея, да я включваме, да я изключваме. Това е единият режим на работа. Другият режим на работа, той е много по-интересен и много по-инновативен. До сега няма друг производител, който да има подобно нещо. Това дистанционно работи на принципа на вибрациите. В момента, в който аз натисна за около 3 секунди бутона, той започва да мига зелено. Това означава, че той е в стендбай режим автоматично включване. Автоматичното включване ще стане тогава, когато аз го обвържа към електроинструмент, който почна да вибрира. Аз ще симулирам сега това нещо, отново минавайки в режим автоматично включване на електроинструмент.